Се оказа по-добра идея, отколкото ножицата. Почти успях да си порежа. Ще използваме вече ножицата.
за мен това е моментът на истината. Защото това трябва да го прекъна и всъщност да избера от коя страна да го ползвам. Дали това да е ли цялата страна? Или това? Това ще е ли цялата, за да мога да си поиграя по-лесно? Тази е клонцирана и ще оставя да бъде вътрешната. А тази ще бъде външната. Сега трябва тези части да ги прекъна. Но преди това трябва да ги натисна с нещо, защото е дебел картона. И се надявам да успея. Ножицата няма да бъде използвана, така че ще пробвам само с пръсти. Но не знам дали ще стане много правило по-скоро от тази страна. Начин се получава доста добре. Така не искам това видео да става прекалено дълго. Затова ще спъна пауза, докато прекъна цялото и ще продължа. Така, прекънах я и се получи доста по-добре от очакваното. Започнем слепенето. Стъпка по стъпка. Внимайте с тия лепила, защото се лепват доста бързо. Стърча известно време, за да са лепни. Ето, вече са лепна. Така, следващата стъпка ще е малко по-сложна. Тази част и тази част да ги залепя едновременно. Което не знам как ще се получи на практика.
тази кутия, дали приятелката ще ми я ползва. Изрязах тази част, която стърчеше и в момента изглежда малко грозно, но е много лесен начин да се затвори кутийката. Изглежда доста небрежно, но понеже по друг начин ще е неудобно, този начин ми се вижда доста бърз, ако реша да си изкара кутията, да си извари цигара и да я затвори по най-бързия начин, да я върли в чантата. Така че да, това направих, докато ми гледахте, защото ако всичко се снима, сигурно ще стане 40 минути, защото на мен ми отнема по 5-10 минути да се сетя за това, да намеря вкъщи нещо, от което да го направя, и така доста импровизирам, даже напълно импровизирам. И така, сега кутията е готова, само трябва да я приведем някакъв по-привлекателен вид, защото така не ми харесва. Смятам, след това като е потисам и хрумна да я лакирам, да я взема от лаковите, да се надявам да не изхъпя някой важен лак и да я лакирам, но лаковите миришат много силно и може самата кутия да почне да мириш много на лак. И да, това не е ефекта, който търся. Така че ще отида да си приготвя поичките и ще я потисаме. Взех решение, ще я направя от едната страна черна, а от другата страна бяла, и смятам да я направя като, или всъщност направо ще ви покажа, да не разкривам идеята си. Така, сега ще ми трябва първо бяло.
Страна също. Сега просто ще изплакна. С пеличко. Отново. Така. Сега отново ще спра на пауза и ще изчакаме да изсъхне малко. Така, сега ще добавим следващия цвят. Зелено. То ще бъде за горната част. За капака. Трябва да съм много внимателен.
историята повече отколкото трябва. Извинявам се на моменти, ако няма добър фокус. Просто ми е малко трудно да следя фокуса и да си гледам в ръцете едновременно. Така и тук смятам да направя нещо е такова. Мисля, че там за художник, но се старая колкото мога. Ако не сте гледали, как му пише името, ще ви изложа въпрос. Ако не съм сигурен, напишете го в YouTube. Художник. Доста релаксиращи клипчета как рисува. За него се сетих в момента. И така, ще спрем на пауза, докато това изсъхне. Всъщност, да. И после ще продължим. Така, добавих още жълто и синьо. Че не искам това видео да става много дълго, ще спра на пауза и ще ви покажа следващата стъпка. Отзад ще използвам синьото за задната част на кутийката. Ще се опитам. Просто ще направя тези сини петънца. Свести, но ще ми отнеме доста усилия с тази четка да направя свести, така че реших просто да направя сини петънца. Така, сега отново ще изчакаме да изсъхне. Кутийката е готова. Облепих я с тиксо. Мисля, че вече дори да ни хареса, аз съм доволен, че успях.